Фобито. Вече сме на 882 копии. Така продължаваме да цъкаме. Така хора, в следващата игра сме. Така. Добре. Добре. Оп, едно кролче има там. Вой. Този ще ме убие. Или няма? Няма. И на един удар остана, бе. Това е нищо. Така. Хоп. Три отбора. И тези са на 11. Шоудаун. Така. Хоп. Моите сянки си вършат работата. Доста добра работа вършат, всъщност. Се замислиш. Маля съм много целя, бе. Опа. Така. Нямам гаджет. Много убиваме. Добре. И победа! Така хора, продължаваме с следващата игра. Така. Оп. Имаме един кърлеш. По-скоро тик. Так. И не може да го целим. Остана от право е. Оп, минус един отбор. Не, тук става доста голям бой. Ще си взема пауъра по метри. Защо пък не? И още умират. Так. Имаме 6 пауъра път. Сега идваме в раста, хилнем малко. И сме шоудаун. И имаме вече сигурна победа. Със сигурност. Да, се учу. Добре. Так. Имаме кученце. Добре. Оп. Тази на 9, аз съм на 10. Ха. И победа. Отваряме Стардроп и Реар. Пускаме трета игра. Така хора, вече Кайодок си тръгна, но ми се падна в отбора на по-тек. Така цъкаме. Добре, гайс. Сега сме много добре. И не знам моя човек къде отиде. Като цяло обратно. То някъде се загуби, въпреки че беше на... Не знам също на какво е бил. Добре, имаме един доста тегъв сквик. Доста тегъв. Вече аз тук не игра по отбори, бе, брат. Маля, аз верно съм поснал шоудаун, бе. 7 човека. Дали ще са 6? Не! Yes! Победа. 6 човека. Добре. Имаме Едгар Чест Пауър, който се хвърля в код. Виждаме самоубийство. Добре. По-скоро убийство. И 5 човека, дами и госпожа. Сега клонинг Едгар правиме. Да видим, имаме един. Този пуса хайперчарджер. Въпреки че нямаше по никакъв смисъл. Ясно, не мога да го целя. Хубаво. Не. Добре, четвърто място, гайс, нищо. Също са доста добре, 5. 918 купни вече. Правим още една игра. И ни остават точно 82 купи. Така, да видим.
Какво ще стане? Леле. Също те са толкова тегави, като замислиш. Не са чак толкова. Добре, има доста силни. Има доста, но има и доста слаби. Брат, 50 на 50. Ох, 50 на 50. Колко леони имаме, добре. Но тук да няма никой. Не, мале, останах на 36 кръв. И някак си емската умря. Това беше доста тегло. Това беше лоша идея да се... О, браво беше ид. Не, Едгара. Минавам тук само да не ни види. И amo е да се измъкнем по най-добрия начин като цяло. Да. 6 човека, вече 5, добре. Ако сме от четвърто надолу място е добре. Така. Цак. Няма никой. 5 човека, къде са се скрили? Ето го единия. Оп! Така. Кил и този с хайпер Едгар и сме. Добре, четвърто място, дай си, няма проблем. 5 купи, идеално. Така. Плюс 19 купи. Добре. Така, хора, сега направихме вече Сириус на 947 купи. Продължаваме вече. Стават ни точно 53 купи до Престиж 2, което е доста добре. Доста добре. Да видим какви ще ни даде. Не са чак толкова силни, като се мислиш. Така. Ще вземем този съндък. Моля да се абонирате за канала, защото следващата седмица ще има доста яко видео. Обещавам ви. Не се знае дали ще сме тримата, дали ще сме само двама. Дали дори ще е само един. Но ще видим. Но ви обещавам, че ще е едно от най-яките видеа. Знаете ли какво? Обещавам ви следващата седмица Куцето ще цъка на Майнкрафт. Обещавам. Куцето ще има за първи път самостоятелно видео. И ще цъка на Майнкрафт. Точка. Добре, бе, то няма никой тук от... Цък. Хоп. Един удар. Yes. Ха-ха. Ще видите Куце колко е добър. Не, че е чак толкова добър, ама... Пак добре цъка Майнкрафта. Пак добре го цъка. Ого, отрено човека, ама това е много добре, бе, брат. Yes, сбийте се, браво. Нека мене, Мейзи. Браво, бе, бийте се, бе. Yes. Само, че трябва да правим... О, поне един от конингите... Yes, бе! Първо място, яре, бе! Мачка е, бе! Yes, бе! Трябва да се купи. 960. Yes, бе, брат. Добре. Това е много добре, бе. Ох, падна ми телефона, бе, брат. 40 купи ни трябва само. Така. Вай. Добре. Пишете в коментарите какви видеа искате още. И за само тези видеа, които сме качили, кое ви е любимото, за да знаем какъв контент искате още. Скоро ще има и други видеа с различен контент. Все пак затова е канала да има разнообразен контент. Затова, когато на някой му е скучно да има какво гледане, да е само едно и също. Ще има още различни видеа. Обещавам ви. Така. Цак, няма никой. Не, може би има. Май имаше. Ще за всеки случай рискуваме. Има колет. Няма никой. Добре. Тъй. Какво ще кажете, хора? Излизаме. Аре. Ще влезаме. Вой. Това няма да завърши. Добре. Не. Не, бе, брат. Пето място. Добре, 0 купи. Добре. Да видим сега какви ще ни даде тука.
Вижте пенито, На такива купи не ми се верва да ми даде бот, иначе. Не, иначе е много вероятно, много вероятно. Така. Хоп. Цък, цък. И шелито. Ще си... Добре, няма нищо лошо. Не, мале, добре, бе. Стига, бе, човек, аре, спрете се, бе. Пускаме директно плеге. Аре. Добре. Са в този храст ще дойдем да нулилито от давка. Не. Добре, малко ще почакаме така, да видим някой power-up да вземем. Добре, ого, трички. И там има още два. Ма най-вероятно там ще има някой. Цак. Това ще е много бавно. 8 човека, добре, те като се избият, аз ще си вземам power-up-ове. Хоп. Браво. Я е то да вземе. Аре, 6 човека, 5 даше. Аз иззех power-up-овете. Те па до са 4 са се избили вече. Идеално. Само трябва да дойде... Не! Аз съм най-простия човек на света, бе. Защо си използвах гаджета, бе? Не. Добре. Това ме спаси, power-up-овете ме спасиха. Тя си мислиш, че съм някакъв бот, брат, че съм на под... че нямам power-up-ове като цяло. И добре, че имах. А сега тази не знае, че тук има човек. И убиваме и сме на шоудаун, yes. Сега само трябва да намерим следващият. Добре, да видим. Не. Не, бе, брат. Добре. Нищо. Второ място. 10 купи отгоре. Ого, 967. Чудно. Просто ми трябва 33 купи. Да видим. Ко ще стане? За всеки случай ще си направи клонинг даже. Идеално. Този беше АФК. По-добре даже. Не. Дай на лайка. Моля ти, само не ме замразяй. Аз поне си направих такова. Гел. Аре убит. Браво, бе! Браво. 8 човека. Да. Тук има някой. Чудно. Ще вземем този power-up. Моля те, стой. Не, бе. Да, вече съм без клонинги. Сенки, де. Влизаме тук, 7 човека. Имаме един Dynamite, аз, Санди и още 4, които не знам кои са. Сега просто чакаме. Ето там е Сандито. Фим. Сърч. Точно там ще да покажа. Не идвай тук, моля ти се. Готов. Маля, хора. Това не е сериозно, Това не е сериозно, Сега това му е, защото повече от видяха явно, че тук влезна сърч и явно му е да ми помислят, че тук няма никой. Което е много добре. Адски добре. За което съм много добър. Много радостен. Смисъл, аз можеше да умра даже. Това беше с пауърче. Тъй че... Маля, аз съм щите power-up-а. Добър. А Санди беше с по-малко. И вече сме 5 човека. А виж каква е зоната. И е с 4. Отивам там по най-бързия начин. Dynamite явно ще умре. И по-добре. Маля, буквално тази игра ми е само на кемпене. То сърче дали го издебна. Още не. Видеме сигурност. Зак. Yes, бе, първо място. 13 купи. Моля, дай ми поне 2 уинстрейк. 981. Добре. 2 игри са ми. 2 игри на първо място. Или са, например, ако взема първо място,
Колко ми трябваха? 19 купи? Май да, колко бех, бе? Маля, аз не запомних колко ми е остат. Карай. Да, май 19 купи ми трябват. Да, ми накараме директно си отивам при тази да убия. Цък, клонинг. Не, бе. Поне си направих безплатен клонинг. Ела, така ще я преследвам малко. Добре, остай, бе. Ще отивам тук. Първото ни фенче за жалост си тръгна. Не ни помага вече. Но нищо. Кой ще пусне стик буквално? Ще дам. Така. Аре ще вземе и то Power Up. Да сме малко по-тегавки. Малко по-тегавки. 7 човека идеално. Езо е. И това не трябваше да става. Просто излизайте от храста. 4 сеги. Как трябва да ги издържа? Брат, върнете се, бе. Добре. Така. И сега просто стоиме. Ето, ще... Не, бе. Не, само не ги убивай. И останаха на много малко. Това не го очаквах, бе, от... Те всеки си иначе много силни. Ма при Сирус беше много по-силен. Тук най-вероятно има някой. Да. Браво, бе! Там ще има някой, нали? Да. Браво, бе! Няма как да я уби. Добре. В смисъл, сенките направиха много повече от мене, бе. Трябват ми 4 купи, бе! Последна игра до втори престиж. Сириус, бе! Мачка, яре, бе! Мале са, ако ме убият, но ще си ядосам, бе. То тук са толкова тегави и буквално да видях кой е един герой, защото ми се беше бъгнало. Така, дай на GG ще отидеме. Не, ара ще направя така, стигнем. Да стигнем. Тя не... Не, то сега ще ми вземе 11 купи, брат. Това беше много шивана грешка, бе. Трябва ми просто... Колко инстрик ще ми даде? Мага, трябва ми победа просто, не. Тя е малко. Да, трябва ми първо място са, значи. Да, защото ще ми даде и уинстрейка и да. Отивам първо за съндъци, защото то не става такава. Аз къде съм, бе? Мале, аз съм по-близо до долното, бе. Така отиваме за съндъчки. Ще вземе тези. Хоп. Така. И този Мортис. Добре, че ме остави. Така. 6 човека. Идваме тук. Аре, искам да се бия с някой, брат. Какво става, брат? Не, моля те, Едгар, брат, стига, бе. Минус 3 купи, 19 купи вече ми остават отново. Така, хора, продължаваме. Те да са стигнали. Така, цак, аре бе, лова. Браво и да спайка, че сложи това сега, аз си ги взех без проблем, тези пауърпове. Лоу е там, 100%, ето я. Даже ще... не, това е Бул, бе. Там е Едгар, добре, 5 човека, yes! Едгара победи. Смятай с тези бъфите колко е щупят, бе. Добре. Така. Yes, те се сбиха.
Аре, бе, брат, аз не мога да го оцеля това, бе. Виж, бе. Мале, най-накрая, бе. Ох, чай малко. Yes, Едгарчето, браво. Yes! Победилко. Добре, бе. Добре, това ще се убия така. Стреста си директно. И победа, дами и госпожа. Трябва да се купи. 6 купи ми трябват. Вече няма изтрейк. Тоест... Не. 4-то място ми трябва. Сега ако победа, взема изтрейк. Тоест ми трябва 4-то място. Yes. Отиваме за съндъци да се набухкаме. Ете, ще вземе. А там бурята ще го щупи ония. Цак. Цак. Взимаме сега с 4 пауъръпа, може би ще вземе 5. Оттам само да няма някой смисъл, ако има, не е толкова проблем. Защото съм със Сириус и буквално няма никой. Да. Добре. 7 човека идеално. Трябва да умрат. Мога директно да се самоубия буквално. Охо, 6 човека. Тази бивши. Влезаме. Така. Поне да си имаме клонинги. Сенките, защото ни трябват като цяло. Маля, сбийте се. Сбийте се, бе. 4 човека. Ако останат 3, даже ще е още по-добре. Да видим. Аз ще влезна даже. Хоп, идваме тука. О, маля, аз мога да убия. Аз я да убих даже. Аз ще взема и първо място, това няма пауъръпове даже. Хора, първо място взимам, бе. Па идеално. И така, сега видим бруталното нещо. Охо. Да видим. Леле, престиж 2 на Сириус. Айде, мачкай, бе, така. И вече имам първият ми престиж 2. 26 престижа. Така. И така, хора, 61 купи взимаме. Така, хора, това беше от мен видеото. Дано ви е харесало. Абонирайте се за канала, лайкнете видеото. И от мен, чао!